има ловър. Има лола ли? Влезе. Шорта. Няма го шорта. Мида. Няма го мида. Бето. Мръсно. Бето. Няма го на бето. Няма го на... Оп, къде са катери кучето? Аз ти казвам, че ми шок. Тръгнем, дай на това тръгнем. 1, 2, 3. Как разбери рецити като Исус? Излизай, оранжев. Why side? Опасно ли ще става? Хайде, давай! Бомбата топлите. Да, ще ви казвам, бомбата е там. Направо като лау как го излязах, човек. Аз малко през стената го убих. Оп! Карина ми да Чули, какво ти кажеш? Скочи отвънка. Главата си путката си майчините. Ще ги ударате, ги пръсти, ги познавам, бе. Lent for pit. Или? Ех, майка му да еба. Добре, сега иначе. Борис, ви казах. Имаш само един курс. Еба съм от майката, аз няма да играя. Не, О, напети гори тука. Намърша. не, моля ви. Виж ги, бе! Затворих ли? Абе, не само, бе! Даже ме имат! Как те имат?